Мерцедес C300, нов внос от Канада. 27 000 км, 258 конски сили. Форматик, или по-скоро казано 4x4. Без бележка. Възможен е тест драйв. Имам всякакъв вид лизинг. Всички възможни банки за софтуер. Има възможности за бартер. Кожения салон е без забележка, както вече споменах. Всички видови асистенти. Панорамен таван. Бар компютъра. Това е дистоника. Мотора е без забележка, естествено. И сервизните таван. Никакви съобщения за дръжка. Подгрев на седалките, медии, навигации. Заслужава си да бъде видян и купен.